Аз съм Razer Owner и днес искам само да ви кажа, че съм отворил вече Private сервер. Ето. Една секунда. Не съм го пуснал точно. Закликвам. Ето го уебсайта на сервера. Ето Survive and Create се казва. Сега за кандидатурите. На колко сте години? Задължително минимум 12. Откъде сте? Примерно казано Пловдив. Как се казвате? Само първото име. Примерно Пешо. Трябва да имате една постройка и един честрум и линк към клипа ви, където казвате на колко сте, откъде сте. Също и скайп за връзка. Това... Не, всъщност ние ще ви кажем дали сте приети. Вие трябва да следите сайта. Ще ви кажем дали сте приети и после ще си дадете скайпа, защото... Да. В смисъл сервичето си е готино. Нарочно съм го направил с хамачи още в началото. Защото е безмислено да е с нормален хост с рутер, при положение, че сме още 4 човека. Ще разделим на отбори. Ще ви опнем всичките, защото ме мързи да слагам плагини. Въпреки че съм сложил 1, 2, 3, 4, 5 плагина. Но пак ме мързи още да слагам. Да, един мой приятел CSWords. Така. Да не се отнете на темата. Пак казвам, искам да сте над 12 или над 12. Над или на, да сме по-точни. Една постройка и един честрум. Може и още неща да построите, както вие решите. Минимум 12 години. Казах го, името ви, от кой град сте. И скайп за връзка. Ние ще ви кажем кога да ни го дадете. Трябва така, че както знаете, аз съм в момента се пиша Далукчо. Не знам защо, заради имейла ми явно. Да не се отнете на темата. Значи, тук пишете на колко сте, ала бала, или вместо да пишете, вие ми пращате клипчето, пишат и тук, или на клипчето одобрен си, не си одобрен. И такива. Одобрен си, не си одобрен. И в YouTube ще ви пиша на лично съобщение. Благодаря, че гледахте. Аз бях Razer Owner. И приятно гледане с клана на Razer. Довиждане.